тече, минават секунди, минути, месеци, години. Завършваме, ставаме големи, поемаме живота в ръцете си, бързаме, борим се, но винаги, през цялото това време, в сърцето и душата ни става нашето училище. Училище наше, гордеем се с Твоето име. То е символ и свят дар. Уважаеми господин посланник, уважаеми госпожо училищен ръководител, скъпи учители, водители и гости, за първи път нашето училище Никола Йонков Вапцаров в Никозия чества 7 декември като патронен празник. Давам думата на училищния ръководител госпожа Снежана Георгиева за приветствие. Добре дошли на всички. На 15 септември тази година отвори врати този нов български дом. Запалихме още едно огнище на българщина. Благодарение усилията, ентусиазма и патриотизма на група родители, учители и Съюза на българите в Кипър и с неоценимата подкрепа на посолството на Република България в Кипър, вече 4 месеца ние сме заедно. Според традициите, в България всяко училище избира да носи име на известен българин, който с живота и делата си е оставил следа в нашата история. На първата родителско-учителска среща беше предложено и всички ние единодушно приехме този наш светъл дом да носи името Никола Йонков Вапцаров. Български поет, създал за краткия си жизнен път творчество, изпълнено с жажда за живот и любов към родината. Той е единственият български поет, носител на Международна награда за мир. На днешния ден, 7 декември 1909 година, в град Банско е роден Никола Йонков Вапцаров. От днес ние обявяваме този ден за патронен празник на нашето училище. Гордейте се, мили деца, че носите името Вапцаровци. Гордейте се, че сте българи. Давам думата на господин посланника. Добър ден! Как сте, деца? Какъв празник се днес? Знаете? Браво! Скъпи родители, скъпи учители, скъпи ученици, наистина само преди 3 месеца удари първия звънец на училището, а вече имате празник, патронен празник, т.е. днеска имате двоен, троен празник. И затова си искам най-искрено първо да поздравя всички ученици. Учете се, слушайте мама, тате, слушайте вашите учители. Искам да поздравя и учителите, защото това, което вие правите, това е апостолска дейност, за това, че вие учите и възпитавате и инвестирате в най-светлото, което има в България. Това е нейното бъдеще, това са нейните деца. Искам да поздравя и родителите. Освен, че днес е патронен празник, празник и на вашите деца, благодарение на вашия ентусиазъм, благодарение на вашите усилия, благодарение на българската общност, беше създадено това училище. Тези думи на благодарност са отправени и към Съюза на българите в Кипър. Една чудесна инициатива, една прекрасна инициатива, една инициатива, която надявам се и по-нататък ще се разраства. И ние сме горди с факта да кажем, че в Кипър имаме 8 български училища. Малко са другите държави, в които има толкова много училища, естествено са отнесени към броя на нашите сънародници. Още веднъж честит празник и наистина, скъпи ученици, помнете това, което каза вашата учителка. Взимайте пример и бъдете горди, че България е раждала такива синове и такива дъщери. Бъдете горди, че сте българи.
Благодаря ви. Следва кратко представяне на живота и делото на патрона Никола Вапцаров. Над моята земя в небето опира Пирин и мурите в буря елинденски приказки пеят. Над Охрид лазура е толкова просторен и син, а още надоле е светлия бряг на Егея. Спомням си само. И ето нахлува кръвта в сърцето, което топи се от някаква нежност. Моя страна, моя прекрасна страна, поена с кръв и разлюляна в метежи. Никола Вапцаров е роден в Банско през 1909 година. Баща му, Йонко Вапцаров, е авторитетна и влиятелна личност с твърд характер и патриотичен дух, свързана активно с македонското революционно движение. Майката, Елена Везюва, е будна, чувствителна и вярваща жена, протестантка, завършила Американския колеж в Самоков и учителствала няколко години. Малкият Никола посещава неделно евангелистко училище и расте в патриархално семейство с строг морал и здрави религиозни традиции. Така постепенно се оформя хуманистичният му мироглед, в който все повече доминират любовта към ближния, вярата в човека, надеждата за бъдещето. Детството му съхранява спомените за посещенията на Яворов, както и за пребиваването в дома им на немския кайзер Вилхелм, придружен от княз Фердинанд. Бъдещият поет учи първоначално в Банско, а гимназия завършва в Разлог. Буден и любознателен, Никола чете, обича да рецитира, свири на китара и мандолина. Домът на Вапцарови често е посещаван от писатели, художници, учени, влиятелни обществени личности. В периода 1926-1932 година Вапцаров учи във Варненското военноморско училище. Непосредствено преди дипломирането си постъпва като стажант-механик на кораба Бургас, с който е свързано плаването на юг – Цариград, Александрия, Портсайд, Хайфа, Кипър. От тук е изначалният човешки копнеж по далечното, екзотичното, примамливото, звучащ писмо. Житейските изпитания започват след завършването на училището. Вапцаров работи последователно като сътрудник на вестник Зора, като машинен техник във фабриката за хартия в Кочериново, в мелницата на братя Богарчеви, като огняр на локомотив, в Софийския карисаж, като синдикален деец. Тези трудни времена, това трудно настояще, звучи и в лириката на поета. Животът е представен като убийствено ежедневие и мъчителна борба за хляба. През 1940 година излиза единствената книга на поета, поетическия сборник «Моторни песни», останал почти незабелязан от литературната критика тогава, но радващ се на все по-голяма популярност в последните години и десетилетия. В периода 1939-1942 година Вапцаров се включва в нелегалната антифашистка дейност, привлечена за сътрудник на Цвятко Радойнов и активно участва в подривната дейност на Комунистическата партия. През пролета на 1942 година е разпитван и осъден на смърт. Вапцаров, подготвен от най-малките ученици. Рана лакома и стара, пазева с боя и вид, паднали на пазара, отклонете джеми. Малкият братец Сивушко я замолил простодушно. Чик-чирик, дай ми малко ечени. Гай, се
искаш ли летник? Домачнял на Сивушко. Бил неопитен и млад. От една стреха се пушил и дребеник той от глад. След Сивушко друг дошел. Пак премръснал и схладнел. И заплакал той. Чирили, в стомаха ми е хляб, в стомаха ми е глад, той грише капута. А след него трети, пети и 50 и стотици гладни мършави врабчета и врабици. Сбрал се врабчия свет от страхата на съвет и решили с всички сили, поврестанели снега, да съзад врага. Боят свърши с победа, би се храбрата дружина, който иска нека гледа, как отбраната остана, сами пух и перушина. Поетът Никола Вапцаров ни оставя едно безценно наследство. Малък по обем, но голямо по съдържание, което прозиват съкровените му пориви за един нов живот. Такъв, какъвто го е виждал палвът на кораба Бургас, с който през 1932 година акостира в много пристанища, след които идва на Кипър. Ти помниш ли морето и машините и триловете пълни с лепкав мрак? И онзи див куп нещо в Филипините по едрите с сината мапуска? Ти помниш ли поне един моряк, надхвърлил жаден ход далече? Там, дето гаснещата вечер, дъхът на тропика се чувства. Следва рецитал по Вапцарови трудби, подготвен от сборна дружина, група от ученици от 3, 4 и 5 клас. Работя, живея и стихове пиша тъй както умея. Живота подвежди и се гледаме строго и боря се с него доколкото мога. С живота сме в разпрат, но ти не разбирай, че мразя живота. Напротив, напротив. Дори да умирам, живота с грубите лапи челични, аз пак ще обичам, аз пак ще обичам. Защото израснете, защото закрепнах в теб и нося в сърцето си младо тревожното знаме и вечния остров на всички без поглед и теб. За него, живот, направил бих всичко. Летял бих с пробна машина в небето. Бих влезнал в взривна ракета самича.
бих търсил простора далечна планета. Но все пак ще чувствам приятния гъдел, да гледам как горе небето снея. Все пак ще чувствам приятния гъдел, че още живея, че още ще бъда. Понякога ще идвам в съня ти, като не чакам и не искам гости. Не ме остави ти отвън на пътя, вратите не залоства. Ще вляза тихо, кротко ще влезем, ще впера погледни мрака да те видя. Когато се наситя да те гледам, ще те целувам, ще те отида. В името на мечтания нов свят, поетът дава живота си без да съжалява и моли за прощаване. 23 юли 1942 година на гарнизонното стрелбище в София Никола Вапцаров написа своите последни редове. Минути по-късно той е разстрелян. Борбата е безмилостно жестока. Борбата, както казвате, е епична. Аз паднах. Друг ще ме смени и толкова. Какво тук значи някаква си личност? Разстрел и след разстрела червей. Това е толкова просто и логично. Но в бурята ще бъдем пак с тебе, народе мой, защото се обичахме. Браво! Eine Sekunde.